Денис, аз ако сложа по-големи гуми и по-големи джанти на баварката, дали ще ми вдигне разхода с 3 на 100 на газ? Ще дигни, да, как? Тя колата не му ги носи, ти мотор нямаш. Как да нямаш мотор? Здравейте, машинки, аз съм Айхо Аз съм Денко. и днес сме решили да говорим за тунинг маняците. Тунинг маняците, ама от уния. От уния, дето... Човеки, Слушай, слушай сега тук. като лепнеш един стикер, брато... Не един. Минимум 3 стикера, по 5 коня на стикер са 15 коня. Прави математика, разбираш? Ма той ще стане самолет. Ако имате отзаде надпис, извинявай, че те изпреварих или нещо от този сорт, тези надписи вдигат по 12 коня всеки. По 12. Слушай, значи, взимаш един пирон, отиваш, дупчиш гарнето отзаде, почва да вади звук. 38 коня, браче. Ти знаеш колко са 38 коня? Значи, отивате и си купувате един спортен филтър. Задължително трябва да е най-ефтиния. 8 до 10 лея. Най-ефтиния. След това купуваш нова топка за скоростен лост, светеща, защото тя дава с 2 коня повече от обикновената. Светлината вдига плюс 2 коня, пък топката за скоростен лост, газарската, тя вдига някъде от към 5 коня. Горе-долу. След това отиваш, взимаш една диодна лента. Връзваш към колиматора, слагаш отдолу под колата и вече имаш неон като в Need for Speed. Хората като видят на пътя си кажеш, братче, неговата кола от Need for Speed, то състезател голям. То много вари. 68 коня отгоре. Да, само неона. Само неона, братче. Значи записвате, нали? След това отиваш моргата, купуваш стара броня и може износена, ще я пръснеш с един спрей, няма проблем. С черен матов трябва да е задължително. Минимум. След това отиваш, купуваш едно карбоново фолио. Карбоново фолио задължително. Целият преден капак. Абсолютно. Таван, огледала, брони. ти знаеш защо цялата коня я направиш на практика? Вътре цялата карбонова. Много е важно. Каросерията вътре, да. Интериор, разбираш ли, всичкото трябва карбон. Значи карбона, по принцип, защото е много лекичък, точно така. И ти смъква теглото на колата и... Колкото повече карбоново фолио сложиш, толкова по-лека ще е колата, ще вари повече. Ако я облепиш цялата, колата ти ще тежи към 120 кг, човек. Максимум. Най-много. И това са ти плюс 89 коня, брат. Точно само така. От карбона. След това... И аеродинамика между... Като казах аеродинамика, един спойлер, втора употреба, който не е годен за тази кола. Точно така. Задължително. Значи, ако колата ти е с предно, слагаш спойлера отзад, да натиска задницата, не че има смисъл, ма изглежда готино. Ма да има там. Точно така. И го правиш да стърчи поне метър и половина над колата. Точно така. Поне метър и половина. Иначе аеродинамиката е никаква. Да, абсолютно. Значи метър и половина като стърчи, това нали умножено по пи 3,14. Горе-долу ще стане нищо. Коня. Не, 69 коня вдига един спойлер, бе. Тай ли? 69 коня вдига. Извинявам се, ама трябва и него да го облепиш с карбон. Много ясно. И това е още 12 коня отдолу, минус 20 кг. И виж какво става. Значи... Ти вече имаш 648 000 коня кола, братче. Долу-горе. Обаче има и друг проблем. Ама лепенките не забравяй. Да, трябва минимум 3, максимум няма. В смисъл към 1000-1200 лепенки. Знаеш ако имаше добре. Що вместо боя или вместо карбон ние направиш цялата в лепенка, ще ти дигне 8000 коня, ще стане драгстер направо. Значи, за да стане драгстър, отзаде трябва да сложиш един чаршаф. Точно така. Вързан за едно въже. За да мога да спираш. Парашут, иначе не можеш да спреш. Какъв парашут? Чаршаф, бе, мой човек. Добре, аз то исках да кажа. Значи, иначе не мога да спираш. Машинки, има един по-голям проблем обаче. Момченца са дето отишли в чужбина, бачкали, дошли тук, купили си кола за 20 бона или за 50 бона, или за някакви пари, дет не могат да я поддържат, не могат да си позволят да я карат, защото горелото скъпо, отива сутринта, отива сутринта, мамо, дай ми 20 кинта да изляза, отива на бензиностанцията, сложи 5 лева нафти, кара 10 км, спира или по-точно отива, паркира я пред даскалото, седи 20 минути, на всяко междучасие отива да седи до колата, само защото е готина и горелото му стига колко да се пребере до тях. След няколко месеца я продава, защото не може да я кара, не може да си я позволи и губи една сурия пари. Какво правим? Купува си Opel, ръждив, облепен в карбоново фолио. И това е мега спортната кола. Какви 20 000 лева купуваш колати, бе? Да си знаеш. Господи, ядосвам се. Умрем за глупости и простоти. Ебане. Абонирайте се, тук. Тук ще е копчето, веднага.
точно ти натискай и ти натисни да спре клипа.